Здравейте, фенове на футбола! И не само фенове на футбола, ами на каквото си поискате, принципно ако сте гледате това клипче, му не е нужда сте фенове на футбола, ама зави. Това е финала, Бразилия срещу Испания. И сега, преди да започнем, нека влезнем в студиото на BG Creatures TV. И ето сега, тук са другите коментатори, дами и господа. Какви са вашите предположения за матча? 3-0 за другите. Безапелационно! 2-1 за Бразилия. Бразилия 3-0. Това казва. 3-1! Колко? Значи, я сега Хими, ти кажи колко предполагаш. 3-1. 3-1. Хими. Химито го няма. Fire. Резултата, Бразилия срещу Испания. Колко според теб ще бъде? Отказвам. Влади? 3-0 Бразилия. И добре, това беше от нашите коментатори, сега се връщаме в студиото. И ето ни сега вече продължаваме. И се връщаме след малко само да оправим така ни глупости. Ето ми, да. Оправихме лага, вече нямаме проблеми, имаме свободно място, което да снимаме. Или може би нямаме, после ще видим, ако има някакъв проблем, ще то си изпише долу. Така, това ще бъде състава, не само че не така, ще има малко по-различен състав. Ще запазим тези трима футболисти, които ги виждате. И ще ги оставим за по-нататък. Така, това е финала, дами и господа. Сложил съм интрото на BG Creatures, аз не знам защо, просто защото така трябва според мен. Нищо, че профила е бамът, нека си го има интрото, пък който фото иска да ми казва на мен, но искам просто да има интрото на BG Creatures. Последния епизод, мисля, че е напълно заслужено това интро да седи в началото на клипчето. Ще не знам какво говоря, ето ги сега химно, ето е купата хим, да, ето сега виждате футболистите на Бразилия. Не се чува химна, ама голяма работа. Сега... ето го мача започва, финала на световно първенство 2014 в Бразилия. На финал Бразилия срещу Испания, дами и господа, това ще бъде много интересно. Доколкото разбрахме, състава е по-различен и доколкото виждаме, разбира се. Четиримата нападатели са малко разместени и ще има малко промени. О, сега центриране и гол! Гол още в самото начало! Хук отбеляза първия гол за този матч. Браво на Хук, браво! Че искам Неймар да вкара няколко гола, все пак, така че ще да сменя нещо. Наред, ще пусна моето момче, Роналдо. Той може да бъде. Той десничар. И не, той така. Убия е така. Роналдо е така. Окей, перфект. Муцка. Още много прави. Той не може. Перфект. И сега 1-0 за Бразилия, виждате. Европейски шампион и световен шампион са тези испанците. 2008 печелят европейско, 2010 печелят световно и 2012 отново печелят европейско първенство. Много постижение за тях. Сега ако спечелят още едно световно първенство, мисля, че са първият отбор, който за първ път прави нещо такова. Две европейски, две световни, едно след друго, не мисля, че това да сега са го правили. Бразилците, честно казано, имат много по-малък шанс да спечелят, все пак не са фаворити. Но ще бъде интересно да видим. Сега Робиньо тича по десния фланг, Серхио Рамос опита да го настигне. Робиньо сега. Много бърз в краката този футболист. Сега центриране на Робиньо. Маори центриране правят бразилците. Пас към Неймар. Неймар подава на Рамиреш. Сега Рамиреш ще центрира там в наказателното поле. Странно центриране, но все пак интересно нещо ще направи, както гледам. Сега центриране за Неймар. Грешно може би. Сега Неймар бе за малко ще да бъде изведен от Давид Луис. Топка за Вила. Или Вила. Давид Вила ли? Благодаря Давид Вия, това да не се излагам. Не мога да видя. Торес.
Да, Давид Вия това. Топка за Вия, да беше това, да. Сега... Защитата на Бразилия се справя. Роналдо подава към Неймар. Той подава на Хълк. Хълк много подава Неймар. Шута Неймар отдалече и... Много близко беше. За сега голмайстор мисля, че Кристиано Роналдо или някой от Торес. Но ще видим какво ще стане. Има още време това да се промени. Сега Рубиньо е с топката. О, това беше много грубо. От страна на Серхио Рамос. Сега Рубиньо ще изпълни фала си. Съм нормално. Опит за пас, но не се получи някой да пресече. Сега Чави с топката. Страхотен пас към Торес. Торес сега. Ще успее да ми защита. Подава на... What the fuck? Какъв топи? Уау. Сега Серхио Бъскет с топката. Ривалдо му взима топката. Сега шутка вратата на Бразилия. И Жулио Сезар успява да пази това положение, разбира се. Без никакъв проблем според мен. Рубиньо сега. Атака. Много добре играе на това първенство Рубиньо. Ооо. Може би трябваше по-рано да подаде. Искаше да направи нещо интересно, но... Серхио Рамос просто го гонеше и нямаше как. Неймар подава на Хълк сега. Един Хълк какво ще направи? Хълк ще организира атака. Ооо, взеха му топката. Сега обаче топката попада. Ооо, Давид Луис с много добър шут, честно казано. Доста точен. Малко прекъсна паса бразилците. Серхио Бъскетс подава на Вия. Топка за Шави. Серхио Бъскетс отново. И сега Вия дали ще вземе да центрира топката или ще направи нещо друго интерес. Сега центриране в наказателното поле. Да видим! Игра с глава, мисля, че не ни е ставаш това или на Шави. А може би на Торес. Няма направо да изредим целият отбор. Не се видя много в тази бързина, но това няма голямо, не е от голямо значение, защото все пак не беше гол. И не беше кой знае колко опасно това положение според мен. Сега взеха топката на Торес. Имаме кола. Ето. И виждате, че се опитам да бъда по-сериозен като коментатор, не да се лигава много. Много и гол! Много добро изпълнение на испанците в най-неочаквания момент. Вие успя да вкара гол. Браво! Страхотно! И много добро центриране. Дойде към него, сега ще видим от кое беше това центриране, да видим повторението. Така отдалече, толкова далече едва ли ще се види, но сега ще има друго повторение, което ще... 20 номер, това кое сега ще видим. Ще толкова далече, виждам. Това ни пише, зато не мога да прочета името. 100% съм го чул на български, ама на английски, как са го написали. Извинявам се много, но просто... Зор, да. Еми, съжалявам, но... Това пич, как са го написали на английски, не знам. Но 100% съм чувал на български, така че извинявам се отново, пак казвам за недоразумението. Сега Ривало с топката подава на Тиаго Силва. Рамиреш. Подава на Хълк. Хълк сега да видим какво ще направи. Опита се да подаде на Неймар, може би. Да, то като цяло мисля, че ще търсят Неймар в този матч повече, за да той да стане голмайстор на световното първенство. Шут сега на Неймар. Вратаря се залъга и се метна на някои от защитници, това ще успя да спаси положението. Шави сега, контратака. Да видим какво ще стане. Торес. Там срещу вратаря. Шут на Торес. Не успява и сега. За малко. Боже, Иниеста, какъв пропуск на празна врата беше това, буквално на празна врата. Да видим повторението. Тук Торес, може би ще трябваше да прехвърли, но Иниеста и той направи голяма глупост като цяло. Тиаго Силва с топката. Подава на Рамиреш. Не, просто не може да се търпи така. Неймар, ето, тук направо ще го сложа така. Сега Хълк. Подава на Ривало. Странно връщане. Роналдо сега. Подава на Рубиньо. Виждате, че феномена не гледа да търси положение да стреля, повече гледа да подава.
което е страхотно. Сега центриране там. Топът отново беше взета от бразилските футболисти. Овър пас сега. Мисля, че има фал. Не, няма да има фал. Съдята каза, че това е чисто и да, ще се видим във второто по време, дами и господа. До тогава... Зави. Ето ни отново във второто по време сега. Вече ще ни тъпушим голите, дами и господа. Ще ни тъпушим с това, просто Неймар. Пускаме тук, значи Хълкчо го махаме. Пускаме, боже, какво ще стане? Боже, ето така, един друг. Леле! Само да видя дали точно там от позицията на моят човек. Какво ги очаква, въобще не си не знаят къде се намират сега. Охо, утра перфектното. Роналдо, сори, ама Роналдинко, хубаво, по пърс. Рубиньо, ето така, ето, охо, перфектно. Ето, ху-ху-ху, Мишел Бастрош за десерт ще го запазим, разбира се. Сега, ще има промени в състава на Бразилия. Влизат Роберто Карлос и Роналдиньо и Хълки. Роналдо напуска терена. Много жалко за феномена, ще няма да доиграе целия матч, но той самия е доста изморен. Много, много добро спасяване. Топка за Неймар. Изглежда сега Роналдиньо по-напред. Видим сега Роналдиньо какво ще направи. Аз към Роберто Карлош. Шута Роберто Карлош, да види сега! Оооо, страхотен гол на Рубиньо! Боже! Страхотно завършване на шута на Роберто Карлош. Много добре, просто нямаше как да някой да го прекъсне това, да видим. Тук Роналдиньо подаде и Роберто Карлош реши да отвори, да намери пространство и да стреля от цели града, след което обаче нямаха никакъв шанс испанците и Рубиньо се разписа. Тъй като цяло сега испанците са в много лошо положение, защото бразилците ги водят с един гол. Сега ще има фаул, разбира се, жълт картон за Неймар вероятно, или ще видим за кой ще има картон. Може да няма и картон, не се знае. Но, да ви, не, май няма да има картон, няма значение. Сега, топка за Шави. Сега той центрира към Торес. Топката обаче отново е върната. Притежание на бразилците. Роберто Карлош сега тича. И ми какво ще направи. Това пас, но за малко ще да стигне до Неймар. Топка за Роберто Карлош, подава на Роналдиньо. Центриране сега в наказателното поле. Така неинтересно, така че така ще получи да е малко по-интересно. Включим повече бразилци в атака. Така. Това ще чуете защо го правя, за да ми вкарат гол. Ако могат да имам по-малко защита, да няма все пак ми е в защита нормално да имам по-слаб отбор, аз на грешна позиция, но това ще направя тук въобще. Значи Дани, сори брат, ама или Алвеш, или Веслави. Луис може да играем всякъде май. Да, той не е някакъв задръстен, някакъв тебе Дани Алвеш, спокойно. Да, е така, да имам по-малко защита, 4 човека са, нали, всъщност и тук дефанзивите, като Димитър Пенев ставам, няма значение, но нали така да имам повече в атака, че да не се вършат, нали, да има голове, повече, да е по-интересно да има положение, затова го правя, не защото съм кретен, който би сложил 5 човека, аз наистина ги сложих всичките хора, но идеята е просто да ми вкарат повече голове, сега. Ривалдо, подава на Роналдиньо. Роналдиньо сега. Взеваш пас към Роберто Карлош, да видим дали ще стигне на топката. Не успя. Но топката отново мисля, че е взета. Пойол. О, Роналдиньо го спърнено. Има авантаж. И ние с топката. Подава на Торес. Сега да видим, това ще бъде много интересно. О, топката вероятно ще излезе. В агуфудър в полза на испанците. Центриране сега, да видим. Просто добро центриране, но защитата на Бразилия е много добра. И всички реагирах както трябва. Сега Неймар е с топката. Да видим какво ще направи мастер мъжец с младши. Взеха му я. Не ми се получиха финтовете, майка му да е. И фал. Ривалдо извърши фал.
глупово решение. Сега да видим какво ще стане. Шави ще центрира. Топката излиза. Изчистване, много добро при това. И попада в ръцете на Рейна. Този път не пази Касиас, а Рейна. И легендарен вратар. Сега Вия с топката. Подава на Торес. Да видим дали ще стигне топката преди Майкон. Торес вятно ще центрира сега. И взеха му топката. Но все пак е в полза на... Изправя този тъч. Избивате я сега, шут към вратата и... много близо бяха испанският национален отбор. Испанците... Така, борба за топката. Попада в Роберто Карлош, но Иниеста все пак е по-млад от него доста при това. И успя да вземе топката. Топка за Шави сега. Сега така обаче не успяват испанците да направят както трябва. Неймар. О, много... много често се случва Неймар да се опита да прави финтове и да не му се получат и да пада, но... съвсем нормално, нормално е да го спъват, когато прави финтове и... не може да бъде обвинен за това според мен. Сега... Роберто Карлош... подал на Роналдиньо. Топката за малко щеше да напусне очертанието, но не. Заходно изчистване на Рамираш. Иниеста сега. Центриране. О, обръщат крилото. Сега Серхио Рамос центрира там. Да видим кой ще вземе. Джулио Сезар избива. Сега Вия с топката. Шут към вратата. Отново защита обаче на Бразилия реагира. Майкон. Подава сега на Неймар. Неймар тича. О, боже. Това ще бъде интересно. Ем сега Неймар дали ще се опита да вкара сам гол. И да, не, всъщност не гол! За малко. Това беше много близко според мен. Не само според мен, според много хора. Сега Торес, контратака за Испания. Сбива ток там бразилците. Неймар. Аре, не, да прави, вкарайте го, вкарайте. Аре, бе! Аре, бе! Земи, бе, атха! Да го спъна да има дуспо. И шут към вратата! Да видим сега! О, автогол! Каква грешка просто! Топката беше върната! Знаете, че това го направих просто за да има продължение да бъде по-интересно. Не да не кажете, че нарочно съм си вкарал без диска. Ето вижте сега повторението. Сега виждате просто повторението. Много голяма грешка на защитата на Бразилия. Джулио Сезар не успя да избие топката. Изплъзна му се от кръка. Ето вижте внимателно. Нали, пасът. И много грешно. Джулио Сезар не успя. За съжаление, но ще има продължение. 100%, почти 100%, нали? Неймар за малко щеше да вкара един невероятен гол и още надеждите на Испания щяха да са прекратени. Топка за Рамиреш сега. Спълнете! О, може, това ще бъде интересно. Да видим кой ще изпълни. Няма да бъде Ривалдо. Ще няма да той бе. Ето го, моля се, Рони. Давай. Сега за топката е Роналдиньо. Да видим какво ще направи Роналдиньо. Роналдиньо! За малко искаше да мине топката под стеничката, но не успя. Сега. Родиньо. Подава Неймар. Неймар сега. Паса не достигна до никой от бразилските играчи. Ще има 3 минути продължение. След това ще има нали, допълнително време. Сега Жудо Сезар. Ваша топката вероятно ще свърши мача сега. Редовното време свърши, да, ето. И ще се видим в допълнителното време, дами и господа, след малко. Ето ни отново. Аз все още пия кола, защото е адската жега. И ме сърби носът от комарите, които ме нахапаха. Това е някакво значение сега. Да, нямаше с топката. Пуснем десерт, просто няма как. Ще ги разменя с Роналдинко. Ох, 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 ох,
чака просто. Сега Рамиреш. Цяло това световно първенство не е много, не е много добро за него, но последните мачове се развиха различно и той показа, че може да играе много добре отпорно. Сега Роберто Карлос с топката подава на Рубиньо, сега шут на Рубиньо и гол! Това мисля, че е втори гол за Рубиньо за този матч. Страхотно. И двата гола са от асистенция на Роберто Карлос. Едната е неволна асистенция, може би така да се нарече. Втората си беше абсолютен пас и страхотен гол. Ето, че тези двама футболисти се разбират перфектно, но Рубиньо ще излезе сега от игра и влиза Мишел Бастош. Явно бразилците не искат да правят нещо гол майсторско, те просто искат да разбият испанския национален отбор с много. Това вероятно ще се случи според мен. Все пак те водят, както виждате, постоянно почти. Сега Мишел Бастош, що влезал, но решава да подаде на Ривалдо. Ривалдо сега иска някой да дойде от левия фланг, но за съжаление няма никой. Трябва да върне по-назад към Дани Алвеш. Но Дани Алвеш връща към него. Дани Алвеш сега подава отново на Рамиреш. Вероятно ще има атака по лявото крило. Топката беше за Роберто Карлос, но не успя просто да стигне топката до него. Сега Шави е с топката. Връща там на някои негови съотборници. Дани Алвеш. Опит за шистване, но не се получи много добре. Роберто Карлос сега взеха му топката. Обаче отново той попада с нея. Опа, опа! Това беше интересно сега. Ривалдо. Дали какво ще направи Ривалдо? Подава на Мишел Бастош. Мишел Бастош прави интересни неща. Роберто Карлос сега. Да видим. Той е с топката отново. Шута Роберто Карлос! Да види сега какво ще стане. Топката за малко да влезе от Роналдиньо. Това беше много интересно. Виждате, доста добра атака се разви там. Ривалдо сега да видим какво ще направи. Изчистват испанците. Според мен доста разумно потъпиха. И сега Майкон. Майкон. И той да и топката излиза. Успя всеки рамп да прекъсне това нещо и ще има сега второ по време на допълнителното време, което ще бъде интересно дано. Виждате, че нашите коментатори предположиха различни неща, но ето, че няма да бъде 3 на 1, а ще бъде 3 на 2, поне за сега такъв резултат. Дано се стигне до успе да стане по-интересно. Сега бразилците правят атака. Неймар. Опит за извеждане към Роналдиньо, но като цяло испанците много добре. О, Мишел Бастош спомена отзад, това сигурно ще бъде червен картон. О, жълт картон. Браво, много добре. Все пак той влезе преди малко. Мука цял спъване отзад си е за червен картон, но този път съдята е решил да не дава. Сега топката е за Жулио Сезар. Да, да нямаш. Сега Ривалдо. Мишел Бастош. Много бърз футболист, с тебе крак много добре играе. Като цяло е страхотен просто. Пас сега в наказателното поле и какво беше това, не видяхме. Ще има нали, Конер. Мишел Бастош сега тича. Майкон. Центриране в наказателното поле на Испания. Торес сега е спънат. Много интересно беше това. Шави сега. Испанците може би не искат да паднат просто така. Серхио Рамос се трива в наказателното поле. Топката попада обаче сега. И да видим и гол! О, какъв гол! Испанците се връщат в матча точно в последната част на този матч. Последната фаза, така се каже. Ще има дуспи. Това се предчувства. Всички усещаме, че ще има дуспи, но все пак имат още 5-6 минути плюс продължението. Още няколко. Ще бъде интересно. Сега обаче Роналдиньо не успя да направи атака. Шави. Подава към сега Торес с топката вече.
ако испанците не успеят да вкарат още един гол в тези 3 минути, които имат, те просто ще влезнат в... Не само ще влезнат в историята за това, че са победили 2 европейски, 2 световни, ама ще влезат и в историята, че са победили по толкова невероятен начин. Но това едва ли ще стане според мен, защото бразилския национален отбор трудно се отказва и няма да стане според мен. Но не се знае нищо сега. Торес с топката. Сега шут към вратата на Жулио Сезар. Изчистване, но не. За малко Дани Алвес изчисти топката. Сега това ще е много опасно. Точно в последната минута, дами и господа. Последните минути по-скоро, нали? Сега Роберто Карлос изчиства. Фабрегас. И какво беше това? А, вратаря на... Вратаря Рейна е отишъл в... Мисля, че беше това той, не съм сигурен. Беше отишъл в полето на близоците. Роналдиньо сега. С интересно връщане, според мен. Може би беше рикошет, не знам. Но какво ще бъде това? Край! Ще има дуспи! Боже! Това ще бъде интересно, дами и господа. Ето сега вече ще има нещо легендарно. Така. Ще обаслушам. Роналдиньо мастър лъжец ще бъде първи да представи отбора. Боже, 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 перфектно. Но не, по-добре. Ривалдо, отколкото Давид Луис, според мен. Сега. Ето ни, дами и господа, започваме с дуспите. Бразилия срещу Испания. Това ще бъде интересно. Роналдиньо пръв ще изпълни дуспата. Той има желание. Да видим сега мастър лъжец какво ще направи. Шут и гол! Той е просто специалист по дуспите, според мен. Трудно ще някой да фане. Сега Торес ще... Бие дуспа, да видим. И много добро изпълнение на Торес, страхотно. Гол. За топката сега Неймар. Стамат талант, да видим. Шут на Неймар и гол. Рейна не очакваше Неймар да бие в някои от страните. Може би е гледал някои от неговите мачове и си мисли, че той ще бие по средата, но явно греши сега. Шави е за топката. Шут на Шави по средата. Браво на Шави. Много добър. Ривалдо сега. Шут на Ривалдо. И гол! Нито един пропуск до сега. Много интересно. Да видим сега. Вие ще стреля. Когато страните не се знае. Да видим отново в дясно стреля. Много добре. Сега. За топката е Мишел Бастош. Много силно мисля, че ще бие. Да видим и гол! Силен шут просто. Нямаше как, дами и господа. Да видим. Сега оня пижето не мога да сгора. Правилно той е сега. Шут и гол. Гол. Браво. Браво. Сега Роберто Карлош. Да видим. Бразилската легенда. Шут на Роберто Карлош и гол. Гол. Сега само трябва този шут на Иниеста да бъде опазен. И испанците си тръгват. Но това едва ли ще стане. Да видим сега. Шут на Иниеста. Много добре, Жулио Сезар се обърква ъглите. Може това ще коства мача на бразилците, ако паднат. Давид Луис, шут и гол. Браво, браво на Давид Луис. Много добре се представи, хладнокръвно биене според мен, без никакво замислене. А Фабрегас сега, да видим. Шут на Фабрегас и този път обаче Жулио Сезар успя. Мисля, че неговата тактика беше семята само на едната страна, докато някой не бие. Там е много добро. Много добро изпълнение. Ето ги бразилците, всички се радват. Световни шампиони 2014 година, бразилците! Просто невероятно! Ето сега ще видим как се радват и взимат купата, напълно заслужена купа. Много гордо играха, много... Много добър отбор. Ето тук испанците Торес и Шави са разочаровани и има причина. Но ето сега всички се радват, Жулио Сезар. И той се радва все пак, той е човек, който опази дуспата. И ето сега Неймар дига... В ръка купата, все пак той е капитана в момента. Всички се радват, дами и господа, съвсем нормално. Виждате, Роберто Карлош и компания, Неймар, всички. Ето сега всички дигат титлата, просто не може да се опише с думи. Много добре, много добре се представиха бразилците. И това беше всичко от мен за това световно първенство 2014 година, дами и господа. Ако искате още такива първенства да правим, да правя на Pro Evolution Soccer, пишете в коментарите и аз, в скобки Ники Вришимов,
ще мога да направя. И радвам се, че гледахте този клип, дано да ви е харесал финала. И както винаги, ще се чуем, ще се видим скоро, така че се абонирайте за мен и следете клиповете. Довиждане!